така, пак ужасното качество от телефона, така това е Мони. Със сучерно деси. Да, така значи. Кои са най-хубавите момичета от твоя клас и без всички ме радват дай имена и какво мислиш за Нора, Ина и Лили Видео ПЛС? Така, не махай сърце. Така, Не, говори. говори. Добре, значи, кои са най-хубавите момичета от твоя клас? Значи, Деси, която снима в момента. Обичам! Ками, Ели Димитрова, Нора, Ели Фикова, Калина и Ина и да, май са това смисъл. Добре. И Гери, да не забравяме Гери. И така, значи, какво мислиш за Нора, Ина и Лили? Значи, Нора е супер якия човек. Е много добра по английска, за което супер много и се възхищавам. И той си се възхищава за това. Аз също. Да, тя, не знам, някаква много радваме, някаква весела. Има хубава коса. Косата е важна. Така, значи, Ина е много весела, много ме радва. Да, наистина, супер яката е. Да, Ина. Да, супер много ме радва. И Лили. Лили. Да, Лили Сили. Добре, значи, да, Лили ме радва. Да. Понякога има някакви изцепки. Има яка коса. Косата. Да, но и тя ме радва. И да, това е. Чао!